дава, то ме насърчава от дома в къщи. Дори го споделям с семейството ми в къщи и си казвам: Боже, наистина това и на мен ми трябва. Нали, затова искам да знаете едно нещо, брати и сестри. Това винаги ще го кажа. Словото, което проповядвам, никога не го правя, брати и сестри, за да ви наранява или да го правя от себе си. Аз винаги си искам отговор от Бога, брати и сестри. И тази вечер ще ви говоря за една тема, с която я нарекох защита от дяволски атаки. Алелуя! Но първо, брати и сестри, имам няколко въпроса към вас. Когато вземах тетрадката и химикала да пиша, Бог ми даваше едни такива въпроси, ми говориш и аз пишах без да спра. И когато свърших, тогава видях какво съм написала, брати и сестри. Имам няколко въпроса към вас. Брати и сестри, според вас, можем ли ние, християните, да се противопоставяме на дявола и на атаките, които нанася? Сигурно ви е интересно защо ви питам това. Глупаво изглежда защо ви питам, защото всички знаем, че можем да се съпротивим, нали така? Следният въпрос. Питам ви това, защото понякога, дори не понякога, забравяме словата, които се говорят. Сякаш забравяме, че Словото съществува, брати и сестри. И падаме лесно в капана на дявола, разбирате ли, брати и сестри? Падаме лесно в капана на дявола. И може ли някой да ми каже как ние оставяме, нали, дявола така сякаш да падаме лесно в капана? Някой може ли да ми каже защо се случва това? Защото оставяме отворена врата за него, брати и сестри. Докато ние не оставим врата, той да влезе, няма как, брати и сестри. Някой от вас може ли да ми каже откъде допускаме тези отворени врати? Откъде идват? И как идват? Първо, вратите, които допускаме на дявола, идват от негативните мисли, брати и сестри. От непокорството и така нататък. Ще погледнем малко подробно темата. Библията дава ясни насоки за това как да се противопоставим на атаките на дявола и да устоим във вярата. Така, имам 6 точки написани за това. Първата точка е покоряване на Бога и противопоставяне на дявола. Сестра, отвори Яков 4:7. Така. И тъй, покорявайте се на Бога, но противете се на дявола и той ще бяга от вас. Виждате ли, брати и сестри? Така. Това е стиха, в който разбираме как да се защитим. Това е ключов стих, брати и сестри. От тук разбираме как да се противим на дявола. Аз знам, че всички ние разбираме от Словото, брати и сестри. Не сме глупави. Знам, че всички разбираме. Искам да ви кажа. Първо се посвещаваме и подчиняваме на Божията воля, а след това твърдо се противопоставяме на изкушенията и лъжите на дявола. Чухте ли какво каза, брати и сестри? Ще го повторя пак. Първо се посвещаваме
посвещаваме и подчиняваме на Божията воля. А след това твърдо се противопоставяме на дявола и на изкушенията и лъжите ни, брати и сестри. Затова трябва, брати и сестри, да се посвещаваме, да се подчиняваме на Бога, брати и сестри. Да се подчиняваме. И тогава ние ще осъзнаем, ще разберем как да се съпротивим срещу дявола. Така, до тук разбрахме, нали? Първата точка беше покоряване на Бога и противопоставяне на дявола. Втора точка, брати и сестри. Обличане в Божието всеоръжие. Амен. Сестра, отвори Ефесяни 6:10. Най-после, заявайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Облечете се в Божието всеоръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола. Защото нашата борба не е срещу плът и кръв, но срещу началствата, срещу властите, срещу духовните сили на нечестието в небесни места. Затова вземете Божието всеоръжие, за да можете да противостоите в злия ден и като надвиете на всичко да устоите. Стойте проче препасани с истината през кръста. Така, искам да справя тук, брати и сестри. В Ефесяни 6:10, т.е. от 14 стих до 18, там описва духовните доспехи, които Бог ни е дал, за да можем да устоим срещу хитростите на дявола. Така, думата доспехи, някой знае ли какво означава? Така ще ви кажа. Защитна екипировка, брати и сестри, на войника от миналото. Облекло, което се използва за защита на тялото на войника. Метално, с което се пази от удари, стрели, меч. Разбирате, нали така? Нека погледнем поясът на истината. Стойте проче препасани с истината през кръста. Така. Поясът на истината. Някой знае ли какво иска да каже поясът на истината? Много пъти сме чели, нали, поясът на истината, нагръдникът на правдата. Четем ги, но знае ли какво се крие в тези неща, брати и сестри? Аз, нали, видях малко по-подробно тези неща и искам да ви ги кажа, за да може не просто словото да мине така, да разберем какво иска да каже. Така. Поясът на истината е основата на християнския живот и защита. Означава да се живее в честност, искреност и съгласие с Божиите заповеди и Слово. Това е акт на подготовка за духовна битка, като се премахне всичко, което може да попречи неискреност, лицемерие, лъжа. И така, това е просто се иска стабилност, основа, готовност за действие. Разбрахте, нали така? Така. Наградникът на правдата. Пише така. Стойте проче препасани с истината през кръста си и облечени в правдата за бронен нагръдник. Така, нека видим. Нагръдник на правдата. Какво иска да каже? Какво значение има? Нагръдник на правдата е предпазва сърцето, центъра на мислите, емоциите и волята на вярващия от атаките и обвиненията на Сатана. Това е броня. Вие видяхте ли, нали, знаете много добре какво е броня, защото сте видели филми, в които отиват да се бият в битки.
Аз не съм видяла много такива филми, но видях тъй на няколко сцени. Така, наградникът на правдата е защита за нас, праведност, която получаваме от Бог като дар, което го пише в Римляни 5:17. Трето място, праведност в поведението, т.е. стремеж на вярващия към свят живот и послушание на Божието Слово, което също служи като защита срещу изкушенията. Чухте ли добре това? Третия пример. Праведност в поведението на градникът на правото. Тоест, стремеж на вярващия към свят живот и послушание на Божието Слово, което също служи като защита срещу изкушенията, брати и сестри. Това е награди на правата. Защита на нас, брати и сестри. Така, чете. И снозете си обути с готовност, чрез благовестието на мира. Тоест, трябва да бъдем готови, брати и сестри. Тоест, облечени в мир, брати и сестри. Готови да благовестваме мира, да благовестваме Словото, брати и сестри. За това сме призовани. Ние сме призовани за това, брати и сестри. Така. А освен всичко това, вземете вярата за щит, с който ще можете да угасите всичките огнени стрели на нечестивият. Щитът на вярата, с който можем да угасим всички огнени стрели на лукавия, брати и сестри. Вярата, трябва да опазим вярата в нас, брати и сестри. Ако няма вярата, знаете, че дявола влиза в живота, да не бъде. Нека опазим вярата в нас, брати и сестри. Това в момента, което ви чета, е нещо страхотно, защото аз като го прочетох, брати и сестри, аз се изпълнах с това нещо. Сякаш Бог ми даваше кураж и сила как да взема тези неща и да ги прилагам в живота си. Това е, брати и сестри, неща, които Бог ни дава. Просто по най-лесния начин разбираме как да се защитим. Но ние какво правим, брати и сестри? Понякога забравяме, че Словото съществува и си казваме: Боже, не мога да издържа. Или пък лесно си попаднала в капана на дявола, като да кажем, си повярва в негова лъжа, да кажем, или нещо за теб. Разбирате ли какво ми говоря тази лъжа? Нека прочетем надолу. Вземете този за шлем спасението и меча на Духа, който е Божието Слово. Така, шлемът на спасението. Шлемът на спасението е защита на ума и мислите, надежда за спасение, увереност в спасението, брати и сестри. В Първо Слънце 5:8 там пише, отвори сестра, да го видим. Да. Надежда за спасение. Това е шлемът на спасението, брати и сестри. А ние като сме в деня, нека бъдем трезвени и нека облечем за бронен наградник, вяра и любов и да турим за шлем надеждата за спасение, брати и сестри. Да знаем, защото Бог ще дойде за всички нас, брати и сестри. Така. Тази увереност ни дава сила да устоим, когато дяволът се опитва да ни обвини или да ни накара да мислим, че сме се провалили и сме загубили спасението си. Има един стих в Римляни 8:31-39 и там говори за това, брати и сестри. Затова не губете спасението си, не губете надеждата в Бог. Така, меча на Духа, който е Божието Слово, брати и сестри.
меча на духа. Бог ни е изправил това, за да можем, брати и сестри, нали, да си вземем примери как да живеем и да се противим на дявола. Това е, брати и сестри, нашето огледало, нашия живот, брати и сестри. Така, меча на духа, който е Божието Слово. Какво е? Изучаване и познаване. Тоест, трябва да се изучаваме и познаваме Словото. Тоест, да изучаваш Библията задълбочено, т.е. да размишляваш върху Словото. Има един стих там, където казва, не си спомням къде, но казва да размишляваме денем и нощем върху тези думи на живота. Брати и сестри. Второ, използване на Словото. Да цитираш и прилагаш стихове в моменти на изкушение, страх, духовна борба. Нали така? Как разбираме това? Меча на духа е силата на Божието Слово, което ни се дава чрез Святия Дух, за да води духовна битка. Защо казва използване на Словото? Да цитираш и прилагаш стихове в моменти на изкушение, страх, духовна борба. Когато случва ли ви се, че понякога си казвате, нищо вътре ми каза и го разбираш, че е лошо. Това е моментът ти да кажеш, смъкнем те, дяволи, както Исус направи в пустинята, брати и сестри. Дяволът дойде да го изкуши. Той какво направи? Той се противи на него чрез Божието Слово. Той цитира пасажи от Словото, брати и сестри. И ние трябва по същия начин да постъпваме. А не да падаме в капана на дявола. Ние сме достатъчно мъдри, брати и сестри, за да знаем как да го направим. Така. Разбраме, обличане в Божието всеоръжие е поясът на истината, нагръдник на правдата, обувките на готовност да благовестваме мира, щитът на вярата, шлемът на спасението, меча на духа и така. Разбрахте, нали? Продължаваме. Трета точка. Бдителност и трезвеност. Отвори сестра 1 Петрово 5:8. Така. Бъдете трезвени, будни. Противникът ви, дяволът, обикаля като рекажба, търсейки кого да погълне, брати и сестри. Трябва да бъдем будни и трезвени. Тоест, дяволът е бдителен, кого да хванем? Само малко вратичка и край допуснал си ма. Трябва да бъдеш бдителен, трезвен, за да може да знаеш когато той идва срещу теб и ти да му се противиш. Смъмрем те, дяволе, в името на Исус Христос. Така. Четвърта точка. Използване на Божието Слово. Както Исус Христос отговори, това го видяхме преди малко, както Исус Христос отговори на изкушенията на дявола в пустинята, цитирайки Писанието, което пише в Матей 4 глава, 1 или 12 стих, така и ние трябва да използваме меча на духа, Божието Слово, като оръжие срещу лъжите и атаките. Това също го видяхме, брати и сестри. Трябва да използваме Божието Слово срещу дявола. Той казва, противете му се и той ще бяга от вас. Така, пета точка. Молитва. Молитва. Отвори сестра Матей 26:41. Пета или шеста точка? 5. 26:41.
и молете се, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото немощно. Какво иска да каже, брати и сестри? Ние искаме да бъдем силни, нали така? Искаме да бъдем силни. Но понякога сме слаби. Затова казва, бдете и молете се, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото немощно. Как можем да преборим това нещо? С молитва. Казва, молете се, бдете и молете се, за да не паднете в изкушение. Така. Ние искаме да бъдем силни, но сме слаби. Затова трябва да бъдем бдителни за опасностите и да се молим за сила да не се провалим, когато дойде изпитанието, брати и сестри. Трябва да бъдем силни, брати и сестри. Защото днес публикувахме във Фейсбук един като стих ще го нарека. Нещо така ми говори, ясно написа, казва, за да растеш духовно, трябва да минеш през буря. Затова всички ние трябва да бъдем готови, когато идват атаките, бурите срещу нас, изпитанията, трудностите, брати и сестри. Но ние трябва да знаем как да устоим и най-вече вярата да опазим, брати и сестри. Така. Молитвата е неразделна част от Божието всеоръжие. Тоест Словото и молитвата са заедно. Оръжие срещу дявола, брати и сестри. Най-мощното оръжие. Така, продължаваме. Шестата точка, последна точка. Не давайте място на дявола. Не давайте място на дявола. Отвори сестра Ефесяни 4:26. Гневете се, но без да съгрешавате. Слънцето да не залезе в разгневяването ви. Нито давайте място на дявола, брати и сестри. Виждате ли Словото казва? Да не даваме място на дявола. Така, нека погледнем. Това означава да избягваме греха и да не се поддаваме на плътските страсти. На плътските страсти, които могат да дадат възможност на дявола да действа в живота ни. Тоест, чрез плътските страсти, които те дават възможност на дявола да действа в живота ни. А кои са те? Гняв, горчивина, непростителност. Нали така? Там ги пише в Галатяни 5:19-21, там ги пише делата на плътта, брати и сестри. Те не допускат врата на дявола. Трябва да се пазим, брати и сестри. Така. Отвори сестра, Колосяни 3:5. Затова умъртвете природните си части, които действат на земята за блудство, нечистота, страст, зла, прощавка и сребролюбие, което е и друго поклонство. Всичко това знаете какво е, няма смисъл да го обяснявам. Тези неща допускат врата на дявола, брати и сестри. Затова пазете се, брати и сестри. Така, заключение. Защитата се постига чрез покорство на Бога, твърда вяра, ежедневно изучаване и прилагане на Божието Слово, постоянна молитва и живот, който ни дава повод за вяра. Вярвам, че тази вечер съм ви насърчила
ще го приемете с вяра и ще го прилагате в живота си. Защото видяхме доста стиха, брати и сестри. Дявола обикаля, като ни каже, търсейки кого да погълне. Затова пазете се, бъдете мъдри, използвайте Словото и молитвата. Ние видяхме доста неща, но това е главното. Молитвата и Словото са главните неща. Бъдете трезвени